Край Челопечене, насред полето, се открива гледка, която с малко въображение можем да наречем остров. В прегръдката на малка горичка са се сгушили кошерите на магазин за пчелни продукти и пчеларски инвентар – Меден маркет. Страхотно място, има доста акация, доста липа, слънчоглед. Тук са трите граници на Челопечене, на Чепинци и на Кремиковци. Всичко е чудесно, но има една особеност. Фактически ние сме насред ниви, тук няма ток. А освен това... Започнаха да ме крадат. 3 кошера, 5 кошера, 17 кошера. Кошери се крадат, колкото и невероятно да звучи. Тук на помощ идва решението на Дахуа – 4G соларна мрежова камера за външни приложения. Устройството е оборудвано с соларен панел, мощна батерия, инфрачервено засичане на движение, както и звукова и светлинна аларма. Камерата разпознава кога движението е предизвикано от човек и кога от животно, като така избягва подаването на фалшиви сигнали. Тук котки има. Това е ловно-риварско дружество. Има котки. Но охранителната функция не е единственият плюс. С камерите човек може да види какво е времето, може да види дали кошерите му се роят и веднага да вземе мерки. През нощта събуждам се и първата ми работа е да видя камерите, какво става. Гледам гори. Извиках пожарна, дойдоха тук пожарникари, камион дойде с вода и угасиха. Щеха да изгорят пчелите ми. 4G соларната мрежова камера на Дахуа е мощно решение за видеонаблюдение, създадено да работи стабилно и надежно, дори на места без електропреносна мрежа или интернет. Камерата разполага със слот за SD карта, благодарение на който може да съхраняваме постоянен запис до минимум 30 дни и слот за карта за мобилни данни за осъществяване на достъп до денонощно наблюдение на камерата и изпращане на нотификации на телефона. Най-малкото ми пести време, най-много ми пести откраднати кошери, които не са евтини. Камерите ми помогнаха много. Тия камери ме освободиха и аз бях в Турция, такова. Оттам си гледам кошерите. Тук вече нямам кражба. Какъвто и да е вашият обект – рибарник, вила, пчелин, хранилка или ферма, 4G соларната мрежова камера на Дахуа осигурява спокойствие. Надежно решение за всяко външно или отдалечено пространство без електричество и интернет. Сигурност навсякъде.